Здравей, Зара! Здравей! На колко годинки си, мамо ти? На 8. На 8. Да, все още. Кога имаш рожден ден и ще станеш на 9? 28 юни. Тази година, нали? И ще станеш на? 9. На 9. Къде учиш сега ти? Къде си? Къде се намираш? На Ингланд. Къде? На Ингланд. На Ингланд. Харесва ли ти тук в Англия, му? Не ти харесва. А как е училището? Добре. Учителите как са? Добре. Добре, грижовни. Кажи ми какво научи ти тук в Англия, в училище? Нещо, което не си знаела в България. Не се сещаш сега, не? Кажи нещо на английски. Хайде. Кажи, мамо. Ела на сянка. Ето, виж, на децата ми училището. Ето го учат децата ми. Отбора. Ето я Зарито. И си правим клип, за да ми остане спомен. Нали, мамо? Ох, на мама милото детенце порасна. То тук. Хубаво е, бе. Не е лошо. Децата си ми учат. Щастливи са до някъде. Но винаги си търсят тяхното. Смисъл. Искат си в България. Не знам какво им липсва, но видимо аз нищо не виждам да им липсва, но си търсят България. Не да знам. По-скоро Зарито е такава. Емили се е тая. Да, ето и емчето. Тук излиза и тя. Ето тук отзад Зарито. Да. Къде е Емили, бе? Ето я. Ето. Хайде. Видяте, че ние не можем даже да видим. Не може да се познаят теб. Ето я емчето. Моето голямо момиче. Чакай, да. Какво? Миле, can you feel the chemistry?